Това ден продължава. Принуждава ли Европейския съюз България да приема Истанбулската конвенция? Захващаме се с тази тема, защото отговорите на този въпрос вече са на лице и ги имаме. Благодарение на колегите от FactCheck.bg. Заместник главния редактор на сайта Георги Марчев е тук при мен за пореден път. Здравей, радвам се да те видя. Здравей, Лора. Хубаво е, че този път имаме тема, която изключително много вълнува обществото ни. След вълната от сигнали за насилие над жени, конкретно случая с 18-годишната Дебора, се заговори отново за Истанбулската конвенция. Ако тази конвенция нашия парламент я била приела, то нещата ще ли да изглеждат по различен начин? Твърде вероятно. Обаче, защо не се приема тази Истанбулска конвенция? Защото някои политически формации виждат дявола в тази конвенция. И давай сега да се захванем с този въпрос. Конкретно, принуждава ли ни Европейския съюз? Да, ако започнем от Европейския съюз и дали ни принуждава, то не е само за Истанбулската конвенция. Знаеш, през годините какво ли не се... Са се опитвали... Всичко лошо се преписва на Европейския съюз. Се преписва на Брюксел, и Истанбулската конвенция в този ред. Самия последен повод за говорене по темата е решение на съвета на Европейския съюз. И оттам тръгнаха разговорите в публичното пространство. Ето, Брюксел ни налага, Брюксел ни принуждава, Брюксел по някакъв начин се опитва да ни наложи да приемем този документ. Знаеш, още от 2019 година, преди COVID, преди войната в Украина, това може би беше първата така по-голяма тема в България, която попадна в лапите на дезинформацията. Имаше както за стратегията за детето, за пореден път ще повторя слуха. Наскоро имаше отново, аз затова сега ще го повторя, слух, че норвежци в най-различни вариации, гейове, цветнокожи, просто норвежци ще пристигнат, ще вземат децата на семейства в България, ще ги отвлекат. Беше много безумно това. Еми, наскоро пак имаше някакъв слух, много не се разбра по каква тема, защо, но имаше елементи, някакъв джип, нещо идва, оказвало, и затова отново го повтарям, хората да не се доверят така лековерно. А да проверяват всичко това, което ще прочитат или ще чуят от непроверен източник. След това да си проверят тези твърдения. Да се върнем на това, принуждава ли Европейския съюз България да приеме Истанбулската конвенция, защо това не е вярно. Това в крайна сметка е и вашия труд, затова е хубаво да го разкажем. Краткият отговор не е вярно. Да. Просто защото Съвета на Европейския съюз е приел присъединяването само в областите на компетенциите на Съюза. Разбирай, ние, България, Народното събрание или която и да е друга институция, няма как да бъде принудена или да я бъде наложено да приеме такъв документ. Просто защото решението, което е взел Съвета на Европейския съюз, се отнася само за решенията, които то би могло да вземе и не се отнася за българското законодателство. Пропуснахме да кажем, че в България Конституционният съд имаше решение във връзка с Истанбулската конвенция в основата си за това, че в българската конституция брака е само между мъж и жена, което не отменя пък задължението на държавата с законите и с институциите да се опитва да се справи с проблема с насилието. Да. Дай да видим какво пише всъщност в тази Истанбулска конвенция, защото през последните дни се спекулира включително и по този въпрос. Затова не е случайно... Я ми кажи ти какво си чувала, какво пише в нея, защото тя е един такъв мистичен Вчера, документ. Вчера, между другото, се шегувахме с колеги, анализатори, политически наблюдатели в студиото, че може би не до там им достига доброто ниво на английски на някои политици, защото в джендър виждат нещо много различно от всъщност простичкото значение пол. Неотдавна, преди няколко дни, ютубъра Любомир Жечев реши да прочете в цялост Истанбулската конвенция. Ако някой не му се чете, може да изслуша в неговия ютуб канал. Улеснение. Неговото съобщение беше, че трети пол, защото може би това е едно от най-популярните неверни твърдения за Истанбулската конвенция. Там в този документ не съществува и при търсене по думичка всъщност излиза няколко пъти трети страни, което няма нищо общо с трети пол. Да, тя влиза в сила през април 2014 и е подписана от Европейския съюз на 13 юни 2017. Името идва от града, в който е подписана.
подписана, защото много често в България, за съжаление, се злоупотребява и с мястото, където е подписан документа. Много често такива документи взимат името на града, в който са поставени подписите, а не защото дадената държава е някакси свързана толкова пряко. Създава правна рамка за защита на жените от насилие, като те най-вече са свързани с уреждането на въпросите с убежище, миграция, услуги, свързани по някакъв начин жените да бъдат защитени. А исках да ти кажа и за другото, което много се разпространява. Подсказвам само, че сме на финала. Да, Истанбулската конвенция за джендър и пол. И как в български език всъщност имаме една дума, а в английски това не е така. Докато пол е мъжки и женски, то в английския език джендър по-скоро е свързан с социални и други белези на пола. И оттам беше така джендър въведено в българския език. Широкия спектър от трактовки. Дойде оттам. Добре, хубаво е, че казваме в момента проверената информация и разсяваме всичко това като фалшиви, неверни твърдения, които така битуват сме да твърди в ежедневието ни под една или друга форма, вербално или невербално в медиите. Ако тук не приемем... примери съм извадил, да, че ако не се приема Истанбулската конвенция, България започна санкции. Това също не е вярно, защото не е задължена да я приеме, не и се налага да я приеме. И разни места съм извадил като примери, в които се опитва да съобщят тази невярна информация в най-различни варианти, в страници като Душа от огън. Разговаряли сме и преди страници по интереси или общочовешки се опитва да разпространява дезинформация. И набързо само да припомня един текст, който още 2020-та края, началото на 2021-та написахме от Истанбулската конвенцията на измамата COVID-19. Накратко, групи в Фейсбук и всякакви други социални мрежи, които разпространяха неверни твърдения и дезинформация за стратегията за детето и Истанбулската конвенция. След това преминаха към разпространение на неверни подвеждащи твърдения за COVID. После преминаха към такива съобщения за войната и сега отново се връщат. То се оформя като професия, това искам да ти кажа. Така както не можем да знаем. От тема в тема, от тема в тема има си продължение. Има политици, които спекулират посока с тая тема. Аз се надявам да има служби, които да знаят, защото не е важно ние дали толкова в детайли знаем, а службите да са наясно с движението на парите, капитали, влиянието, но ние можем да проследим съобщенията и тази закономерност сме забелязали, че много често едни и същи места от тема в тема прескачат. Благодарим ви за това на всички вас от FactCheck.bg. Поздрави на целия екип за пореден път. Изключително ключова тема, в ключов момент, в който се намира в момента обществото ни, не просто държавата, обществото ни, защото видяхме безпрецедентните шествия в цялата страна, пак го казвам за пореден ден. Толкова много хора по улиците на България. От 2013 година си говорихме с Пламена Игнатова от Клуб Z миналата седмица, че май не сме виждали. Очевидно, на обществото му дойде до гуша, има нужда от справедливост. Говорейки за справедливост, е хубаво да знаем кой, кога говори истината и кога всъщност разпространява неверни твърдения. Благодаря ти, Жоро. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Новините сега, водещите теми.